По, върнахме се пак в студиото. Как ми секна отварянето? Веднъж аз да те прекъсна да видиш какво е. Гадно ли ти е? Па, си големи търки, човек. Това ти ли си, бе, Сашо? Няма. Добре, за да не ми бавим, защото голяма... Да, малко... Анмютни са. Мютнаци. Имаме технически проблеми. Какво да направя? Мютнах се малко. Здравейте, уважаеми зрители, Gplay TV продължава и в този късен час. Малко се позабавихме, но както чухте, малко се улях с Бенка информацията. Но се постарах да ви пресъздам, всъщност да ви обясним с NoTanks защо... Тоест, каква е разликата между това да имате обикновен монитор и такъв, който е малко по-различен. Малко по-специален. Затова сега обаче директно ви подкарваме награди от другите наши приятели, а именно TP-Link. Нямат нужда от реклама, според мен TP-Link продуктите. В случая, един човек, чиято отбеляза, аз като чуя TP-Link, сещам за рутери. Да, но да. TP-Link прати други готини неща, като... Пауърбенкове. Този пауърбенк, който са ни предоставали. Да, а и аз искам такъв, ма... Какво е пауърбенк? Пауърбенк е батерия, която е външна. Можете да си носите в чантата, в джоба, в раницата и така нататък, с която можете да зареждате телефон, таблет, даже две едновременно с тази специално. Да. И тя е супер нацепена, т.е. можете да си, ако имате... 10 000 ампер-час е... Ако имате смартфон, т.е. може това си 4 заряжена на смартфон. 5. Даже 5. Което е супер готино, на мен лично много ми трябва. Особено като са на път някъде и аз имам така пауърбенк, че седи в чантата. Понеже дамската ми чанта е Нарния, там има всичко. Да. Знаем как е. И това е много полезно пособие. Втората награда, която ще дадем е... Мега натепената тази раница. Тази много готина TP-Link раница, която Сашо рекламира по-рано, но имате си джоб на гърба, имате си умекотяване, имате си отпред джобчета, вътре джобчета, първо, второ, трето, пето. Да, и най-важното, държите си лаптопа вътре. Да, това е най-важното, че е пригодена за пренасене на лаптоп. Аз лично ползвам такава. Здобих се по един много як начин с една такава. Тъй, че още веднъж благодаря и на тогава на хората от TP-Link. Това се случи още миналата година, както и на Дани. Ако случайно ме гледа, тя беше причината да се срещна с TP-Link. Та! И нещо... тежата награда, само да спомена, да, са едни глезотики от TP-Link, които е една много готина тениска, Master Gamer. Да покажа. Master Gamer тениска. Както и комплект за плажен волейбол. Само плажен волейбол не е това. Но както и да е. Термос. Така е, плажен тенис, да, не волейбол. Боже, да, господи, вече късно, да, е. Спи ми се. Да, това е термосче. Я и да това е термосчето от TP-Link. Покажи, да, моля да ти. То е много яко опаковано. Ето, това е едно мега яко термосче. Виждате, брандирано TP-Link. Истинско яко термосче. Та така, уважаеми зрители, преди да ви започваме на тежко с NoTanks и Until Down, ще изтеглим тези 3-4 страхотни награди от нашите приятели от TP-Link, които трябва или е желателно да уважаваме. Аз лично много ги уважавам поради простата причина, че TP-Link е една огромна компания, която вече гледа с две очи към гейминга и това е мега яко. Те ни удариха едно сериозно рамо по време на Нивенчес, за което сме изключително благодарни, защото в крайна сметка това събитие се случи благодарение на нашите спонсори. Да. За тези от вас, които бяха на Нивенчер, знаете какво беше, тези от вас, които не са били, видяхте автормовито, надявам се, в канала, ако не, ще го видите утре в YouTube. И сега е време да изтеглим хора от чата, които ни гледат в момента, да, и са фолнали канала. Сега благодарение на нашия невероятен бот, Мубот. Да. Ще изтегля първия човек. Да, първият човек ще спечели тази невероятна турба с подаръци от TP-Link, именно комплект плажен пинг-понг, термоса, който ви показахме. Плажен волейбол. Да, и тениската TP-Link, която предупреждавам, че е L размер. Така. И първият ни победител е Загорката. Даже го слагам и в чата. Така, Загорката, честито, приятелю. Сега му пускам и съобщение в Twitch. Със сигурност ще получиш всеки момент съобщение в Twitch и деца вика, мога да пиеш една Загорка за нас. Загорката. Да. Нали? Прас казва, ето така на Прас Загорката. Прас апрувс. А вие докато чуете какво да правите, аз ще ви разкажа един виц. Той е едно момче, говорил с баща си, казал: татко, знаеш, че си голям късметлия. И бащата питал защо, и момчето отговорил: ами,
Защото няма ми купуваш нови учебници и той ще ми, защото стана в същия клас. Ха-ха-ха-ха-ха. Да, има такива много, много значи, интересни. Значи ти добавяме към забавната рубрика. Не само аз съм там, е Сарконик, защото и той е също изключително забавен. Да. Вече и Сашо е към тази рубрика. Да. Така, изтеглихме първият победител. Давам сега по-бързо, за да мога да видите цокотото. Да. Ще оценявате да. Ли? Давай раничката. Нати раницата. Гушкаш ли? Да. Да? Да, май не искаш да я даваш. Не бе, аз имам същото, но не ти казах. Така, време да изтегля. Вторият човек. Който ще получи мега яка раница, която ще мога да ползва не само за училище, но и за туризъм и така нататък. Изключително здрава и най-важното е не промокаема, което пропуснах да кажа. И така. Така, let's go. Добре, теглим. Теглим. Така, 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 така. А, Барсенал БГ е ни фолу в Twitch, така че трябва да изтеглим друг човек. Давай, защото условието беше да сте онлайн и да сте фолнали канала. Тегленов. FBI Daniel 66. Ето сега го анасвам в чата. FBI Daniel 66. Честито на FBI Daniel. Дано означава female body inspector, а не FBI. Така че, който е спечелил, ще го помоля да си види адрес съобщенията в Twitch. Да. Тъй като понякога може там да се получи съобщението и да не ви изпуснем. Моля, дай адрес. Бре, що само си покажа мускулите, къде нямам, брат. Ще трябва да почна да тренирам. Гледай, какво ста? Гледаш ли? Мази, човек! И мен ме махнах от кадър. Fuck this. Еми да, защото моите ръки са по-големи. Така е. Гледаш какво ста? Да. А? Мога да бия на канадска след това, ако искаш. Само на канадска не да ме биеш. Имаше офстрим. Добре. И сега този Powerbank. Power featuring Bank, специално за вас, невероятен 1000, т.е. 10400 милиампер час. Който между другото има и фенерче, т.е. ако сте някъде What? В планината, да речем, и си зареждате смартфона, защото тогава няма откъде друга да си го заредите, освен Powerbank, ако е тъмно да, и ви гонят мечки, бе. Ако е тъмно и ви гонят мечки, цак, фенерчето. Oh, да, пак. А, и якото е, че двата изхода е единия един, т.е. единия е 1А, другия е 2А, т.е. на този на 2А мога да зареждате дори таблет. Хората в чата само на канадска няма да биеш. Ар да вим. Ар да вим. Предизвиката ли? Само на канадска няма да биеш. Давай, там най-мразна някакви жени ми обясняват колко са силни. Разбираш ли? Е, не, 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 не. Само равенство няма да има, разбираш ли? Моля ти се. Накрая ще набия на CS, ще виж. Вау, много като тебе пък. Само твачка. И сега, дроу. Дро? Кой? Fancy Blades, който също ни фолува. Fancy follow-а. Blades или Fancy Blades? Fancy, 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 Fancy. Честито! Ето, анонснах. Нашият мубът анонсира. Fancy Blades. Това му и да е момиче. Честито! Спечели. Те момичето обичат такива. От ТП. Fancy Blades. Не знам. Такъв. Fancy Blades. Fancy Blades. Добре, изпратил съм съобщение на всички. Който е спечелил, моля да си види адрес съобщението в Twitch, да ни отговори, за да може да пуснем куриерчето към вас с тези уникални награди. И сега много бързо карам, много бързо карам, много бързо карам. Карай, карай, карай бързо. Време е. Време е. Време е. Време е. Да сменяте гащи с No Thanks и Until Dawn. Така че сега влизаме в една кратка пауза, без капа. Не, не, кратичка, просто No Докато Thanks. Докато котото се материализира тук, обясни ми какво става в Until Dawn и гледате епизода. Готови ли сте? Мисля, че сте готови. И кратка пауза.